да сте шампиони на златни медали, да сте шампиони и на терена, и извън терена. Това е най-важното. Първото, ЦСКА Левски, родени 94-95-та. Момчета, искам да ви помоля да апелирате хората, приятелите, съотборниците, каквото се сетите. И най-вече роднините, може би. Роднините и родителите, да. Мерси, господин Божидаров, защото по принцип за мене голямите проблеми, да не кажа огромните, идват от родителите. Да. Съгласни ли сте? Да, да. Най-големите проблеми са в момента от родителите с тези болни амбиции, които имат. По-скоро трябва да гледаме да сме приятели на терена. Според мен мачовете с ЦСКА до сега не е имало проблеми, доколкото си спомням ние, да, когато сме играли. Стараваме се, ние сме приятели, познаваме се извън терена, сме били заедно, и в националните отбори сме били заедно. Стараваме се да успяваме. Това, че има болни родители с болни амбиции, е така, но трябва да се стараваме да променим и да стараваме да доближаваме другите държави, които са много по-напред от нас. Абсолютно така е, да. Ние преди това си говорихме преди предаването, че всеки родител вижда в своето дете бъдещия Роналдиньо, бъдещия Меси, бъдещия, сигурно оттам идват проблемите, оттам идват нещата. По-ше каза един мой случай при една седмица, който се нагледах. Мите? Аз подкрепям думите на Фори и мисля, че няма нищо лошо да подкрепяш своя любим отбор от страни, да гледаш, да викаш ако трябва, но това не значи, че ти трябва да засягаш противника по някакъв начин, че трябва да го обиждаш с някакви такива остри думи. Смятам, че не трябва да се стига до сблъсъци. Да, ние сме на терена, сме войници, ние сме биткаджи и трябва да се сбиеме, да се пребориме за това, кой да спечели този двубой, да има хъс, да има желание, да се види, че това наистина е едно дерби между двата най-големи отбора в България, но мисля, че до там стига всичко, трябва след мача просто да стиснем ръцете и да бъдем приятели, и да подходим с едно уважение един към друг. И мисля, че така футбол ще стане по-добър и така ще дадем един пример и за по-малките поколения и за изобщо за футбол в България. Много хубаво казано. Споменахте за националния отбор, разкажете малко повече колко време сте участвали срещу кои така известни страни сте играли? Най-силен отбор, срещу който сме играли, е Германия. Беше преди колко години, погледа някъде. Квалификация ли е било или да, някакъв турнир? Да, квалификация. И на турнири сме играли срещу отбори, срещу Весла, приятелски срещи. Организацията там е много по-различна, много по-напред е, нали, от нас, но мога да кажа, че не отстъпваме като футболисти на тях, по-скоро като дисциплина на терена и извън терена. Мите? Да, наистина там, каквото и да стане, може да се случи да те ритнат по време на матч или да има някаква по-остра така сблъсък ситуация, единоборство, но след това футболиста винаги идва при тебе, стиска ти ръката, а това тук, особено между ЦСКА и Левски, много рядко се получава. Ние се опитваме и се стараем да така да го правим, но мисля, че това тук така е доста трудно. Егото ни е много голямо, за да го правим това нещо все още, а там хората го правят с лека ръка, изобщо не се замислят да дойдат да ти се извинят и да ти стиснат ръката, за което ги прави по-добри от нас. И това показва за тяхната дисциплина и техния начин на подготовка изобщо. Аз да ви кажа като един бив съдия, който съм свирил няколко пъти дербите между Левски и ЦСКА, между юношите, лошо впечатление е правило, че значи тук искам да ви помня това, да го сваляте до знанието и на по-малките, защото те точно с това нещо трябва да случи. Свършва мача, независимо един от двата отбора бие и се започва. Едни викат прасета, другите викат говеда, бие чорбата по главата и родителите стават и става нещо. Значи тази дума за мен е прасета, говеда, значи те има прасета и говеда са там на село, там хората ги пасат, значи ние тук сме живи хора, това са Левски и ЦСКА, значи такива думи за мен абсолютно трябва да се забранят. И вие сте хората, Павло казвам, аз затова искам няколко пъти да мляга на това нещо, вие сте хората, проводника, които трябва да го казвате. Може благодарение на нашето предаване и благодарение на ЦСКА и Левски от юношите, защото не и от мъжете, да започнем да направим така една нова стъпка към наистинския фейерплей между ЦСКА и Левски, а от ЦСКА и Левски да тръгне Ботев Пловдив, Локо Пловдив и цялата България. За всички ще е по-спокойно да мога всеки да си заведе децата на стадионите и да гледа тези прекрасни футболисти. Да ви опитам ви от
от чуждите отбори, от кой отбор сте? На кой отбор симпатизирате? Ми аз симпатизирам на Реал и се надявам до вечера да победя. Аз плашим една прогноза, ще ви питам. аз симпатизирам на Манчестър Юнайтед. О, ето пак да, това е голямо дерби. До вечера Реал и Манчестър Юнайтед, ще ви питаме за прогнозите. Добре, аз като един човек, който... аз съм по-млад съдя от господин Божидаров, той е по-стар съдя от мене. Да ви питам, защото моето много ме боли темата съдийство. Според вас защо има такова негативно отношение в България спрямо съдиите? Защото наблюдаваме първенствата, в които съдиите правят не по-малко грешки, обаче там като че ли ги приемат много лесно. Окей, съдията е човек, той сбърка, докато тук всеки си мисли умишлено, неумишлено. Откъде се поражда това нещо? Ми, точно това казах преди малко, от манталитета извън терена, не само вътре в него. Хората в чужбина приемат не случайно така грешките на съдиите, защото и те са хора все пак. И те правят грешки. А тук в България всеки търси вината в друг, а не в себе си. И даже мога да кажа, че българските съдии са направили не по-малко грешки от другите съдии. Например в Англия напоследък се правят много грешки. Но тук се гледа вината в другите, не в себе си. Това е най-голямата грешка за мен. Аз също съм имал пререкания с съдии. Няма какво да крия или да лъжа, но мисля, че колкото по-голям ставам и колкото повече раста в футбола и играя така различни матчове, все повече се убеждавам, че съдиите също са хора. И да, наистина аз може да не съм бил доволен от решението на някой съдия, но той затова е вътре, той гледа, вижда дадена ситуация, аз не мога да я преценя, защото аз съм участник в ситуацията, той е наблюдател и той е вътре, за да прецени кое е правилното. И аз нямам правото и нямам позволението да се сърда или да репликирам чрез някакви жестове и думи към него, това той какво е свирил и какво не. Той е човек, който трябва да прецени и той е човек, който взима решението, още по-малко, че след като аз изразя някакво мнение, било то дали съм съгласен или не, аз няма да върна ситуацията, той няма да свири обратно нещо или така нататък. Затова аз призовавам всички млади футболисти, както и ние, така и по-малките, така да спрат да се занимават с съдиите, особено в България и в българските, в А група и в по-долните дивизии, а да гледат своята игра и да първо да търсят вината в себе си, както каза Фори, и след това да търсят сметка на другите. Аз мисля, че с такова мислене са за Германия и за Англия. Аз много се радвам, аз съм ги слушал. Искам ти кажа, че аз не знам какво да кажа. Вираш, наистина те, момчетата си израснали страшно много. Страшно много, явно имат добри треньори. Имат на хора, които могат да ги слушат, да ги възпитават. Сигурно имат прекрасни родители. Каза господин Маринов, треньори, разкажете при кои треньори сте тренирали, може да им благодарите. Мисля, те са така в основата на вашето развитие. На мен треньор ми е Владко Шалманов. Той ми е треньор, как се помня, в Левски, как съм в Левски и сменил съм много малко треньори. Сега пак ми е той. Аз прекарвам, мога да кажа, повече време с него, отколкото с моите родители през деня. Той непрестанно спира да ни говори, обяснява ни. Понякога ние се сърдиме за някои неща, които той ни казва, но той го прави за наше добро. И смятам, че това, което прави, е за доброто на футболистите, за да можем и ние да помогнем на по-младите поколения. Също така и другите шефове на школите също не спират да ни говорят. Това помага ние да израстваме и като футболисти, и като хора, поне според мен. Аз съм тренирал при така доста треньори, се смениха специално на моя набор. И така съм имал възможността да преценя и да видя, всеки треньор има различно виждане на играта и различен начин на тренировки, различна така подготовка и изобщо така подредба на неговите занимания. И мисля, че аз искам да благодаря на всички треньори, които са ме тренирали, защото аз от всеки един треньор, който ми е бил, който се е занимавал с моя набор, съм научил по нещо различно. В момента тренираме Сароша Димитров, на който искам да благодаря. Така тренираме по един много добър начин, готвиме се за мачовете, всичко си е както трябва, физическа подготовка, след това идват повече занимания с топки, тактика и така нататък. Все пак, колкото и да са малки условията, в ЦСКА има някакви условия, има някакво желание. Вижда се, че и директора на школата и останалите треньори се опитват да правят всичко възможно да ни намерят някакви подходящи условия и някакво подходящо място, на което да тренираме, колкото и да е трудно.
И това е, мисля, че като ако продължаваме да се трудим по същия начин, се надявам това да се възнагради и да има някакъв успех. Кой ви е треньора в националния отбор в момента? Александър Димитров. Също мога да кажа, че той много ни е помогнал да израстем. Един от младите специалисти. Да, много, да. Поздрави, Саше. Наш приятел също. Да. Еми, той също много ни е помогнал да израснем. Вика ни редовно на мога да кажа, на индивидуални тренировки, без да има някакви задължения към, нали, към националните отбори, просто само да ни помогне. Което също вижда, че българският футбол напредва, макар и малко по малко напредва, мога да кажа, особено по-младите поколения, като по-младите треньори, искам да кажа, се стараят, обучават се и се стараят да помагат много. Вашето мнение за чужденците в българския футбол? Добре ли е, че се взимат? Помагат ли тези чужденци за развитието на българския футбол според вас? Или има един застой в юношите заради чужденците? Според мен категорично не. Те са лично за мен, това е моето мнение, че те са излишни. Не съм аз човека, който трябва да преценява или да казва в ЦСКА ще играят чужденци или няма да играят. Това е ясно, но аз мисля, че от наша гледна точка това пречи на нашето развитие и това пречи на развитието на всички юноши в България, защото те стигат до един период, в който стават на примерно 17-18 години, както сме в момента ние, и след това заради такива хора, които идват от Африка и от различни държави, ние просто нашето развитие спира и ние постепенно започваме, тръгваме надолу и вървим все по-надолу, като преминаваме примерно през В група, Б група, играем там една година, вижда се, че... Ритът е една-две години там и приключваш. Вижда се, да, че няма никакъв смисъл от това и след това тотално се спира вече с футбола. Аз мога да подкрепя само думите на Митко. Някакво повече да кажа. Това за мен са излишни пари, които могат да се дадат за млади момчета като нас. Макар може да има с по-добри качества от нас, но ние може да се развиваме. Абсолютно. Значи аз за мен е, че господин Божаров, значи това момче, за да игра, значи този чужденец няма да играе същия хъс, с който ще играят те, защото те не знаят какво е дербито. Какво е, не знаят какво е Левски ЦСКА дебито, не знаят какво от малко си сражаш с червената или с синята идея, ти ще 10-15 години в ЦСКА. Той идва тук, си мисли само за заплатата, става, се занимава един месец, не му платят, става, почва да не играе. Аз съм също на тяхно мнение и го подкрепям изцяло, господин Божаров. На какви позиции играете, така да кажете, на нашите зрители? Аз в момента играя зад нападателя, по принцип играя и ляв външен халф. Различно според преценката на треньора и начина на игра. Зависи от това той какво прецени за дадения матч. Аз съм опорен дефензивен халф и от време на време, ако се... Аз се сблъсквате така, а? Да. Аз го пазя всеки матч, но това е зад нападателя, аз съм опорен. Е, добре, сигурно много го дърпаш, много бърз, не можеш да го фанеш. Добре, добре. Еми, смятате ли, че да се върнем пак на темата чужденците, Българския футболен съюз трябва да ограничи по някакъв начин в техните наредби точно тези чужденци? Защото сега е, нали, малко по-трудно, има в наредбата, нали, до 3 чужденци, обаче те са, които са в Европейския съюз, те не се водят чужденци. Те могат играти 11. Да, преди аз бях фен, имаше само 3 чужденци, няма значение дали си от Европейски, тогава нямаше Европейски съюз. Смятате ли, че трябва да има някакво ограничение, за да може вие да се развивате? Да, смятам, че трябва да има, което ще помогне на много юноши да навлезат в мъжките отбори. Независимо, не е важно да играеш в... Нали, не е само Левски и ЦСКА, има и други отбори. Разбира се. А с тези чуженци, те... ние слизаме надолу, към В, към... Както вие казвате, няма смисъл. След една година, като видиш, че не можеш да вземеш нищо и... Много, аз познавам много чета, дето се отказват именно заради това и си търсят работа, от които да си изхранват вече и семейство и така нататък. Аз се радвам ние тук да сме, както към те да са проводник за ферплея, ние да сме проводник с тебе и с нашите приятели отблизо. Да залагаме на нашите, да залагаме на нашите юниши. От тук на там да се тръгне, да се залагат на нашите юниши. Смятаме, че и феновете така ще им дадат една-две години време, за да влязат така в големи. Значи феновете, аз съм сигурен, че като влезне юноша в мъжкия състав, 2-3 години ще им дадат. А той много ясно знае, като дойде чужденеца, той на него не може да му даде време за адаптиране. Докато при юношите, всеки един фен и най-заклетие ще им даде време.
да се обиграят. Как завърши последния матч между двата отбора? Победихме ги 2-1, мисля, че беше. 3-1, мисля, че. 2-1. И що се лескар за това, нали? Аз не ти казах, като национален отбор съм. Еми, добре, господин Божидаров, мисля, че има това предаване много полезно. Искам да ви благодаря, че бяхте наши гости. Последно да направите поздрав към който живеете, близки, роднини, приятели. Кори, кой ще бъдеш? Аз искам да поздравя всички роднини, всички треньори, всички познати, които са ме подкрепали и в тежки моменти. И искам да пожелая на феновете да има ферплей, да няма такива изцепки, които се случват редовно по нашите терени. И да се наслаждават на една велика игра, която е футбол. Аз също така искам да поздравя всички мои близки, роднини и хора, които така са в, моя, в моето окръжение, всички хора от моят отбор, моят треньор, така хората, които се занимават с детско-юношеския футбол изобщо в цяла България, не само в ЦСКА. Искам да ви пожелая да са живи и здрави, да продължават да се трудят за тази велика игра, да продължават да фърлят всичко, да дават всичко от себе си, за да тръгне футбол в България нагоре. Искам да призова всички привърженици на футбол в България да почнат да гледат на футбол като на една игра, а не като на една война на терена с, така, с физически сблъсъци. Такива... Това са ненужни работи за мен и това са неща, които само влияят зле, влияят зле на футболисти, влияят зле за тяхното здраве и влияят зле и на самите клубове като цяло с санкции, глоби и така нататък. Това е. Благодаря ти. И последната прогноза да направим тук, айде да видим, те са Реал Мадрид тук, да видим какво ще има. Реал Мадрид и матч с тренерите, прогноза? 2-0 за Реал Мадрид. 2-0. 2-2. Господин Божидаров, ти? 1-3 за матч тренерите. Ти си, 1-3. Аз към по 3-1. Сега сме си само от Реал. Ние сме с Митито. Мочета, благодаря ви. Благодаря ме. Само имаме тук една игра преди да приключиме. Традиционна на 21. Богомил Маринов мечката ще ви каже. Добре. Става въпрос. Аз да не им казах преди това. Ето тук само една игра. Остави ги тук, няма да се притеснявай. Може ли само преди играта, господин Маринов, така една традиция, искаме да ви подарим така по един златен медал, за да сте винаги шампиони в живота. Така, може би това да ви е най-малкият златен медал. Пожелавам ви европейска титла, световна титла. Е така, просто така, за един спомен. Това ти за спомен, просто тук от предаването и сега. Това да е да сте шампиони, златни медали. Да сте шампиони и на терена, и извън терена. Това е най-важното. Господин Божидаров, аз като гледам сега това предаване СРТ, ще ви оставим за 20 минути за другите наши гости. Няма да играят, не искаме тук да има победители. Да, искам в това предаване всички да са победители. Да се чувстват победители. Затова и двамата получават по един златен медал. Пак ви благодаря, момчета, да сте живи. Благодаря още един път. Успех да сте живи. Ето една снимка, тук да се снимаме така с вашето. Просто да видят хората, че ферплея съществува. И започва от Левски и ЦСКА. Да. Другата среда, 18.30 часа. Пряко поблизо ТВ. Водещи Павел Божидаров и Богомил Маринов. Довиждане, приятна вечер.